да се направи проект. Този проект също е средства. След това има съгласовки, поне 3 месеца се съгласува с РЕЗИ, РИОСВ, Пътно, полиция, пожарна. През всяка една институция минава този проект. Оттам нататък почва да се търси финансиране, защото този път, който е този участък, той е някъде около километър, че ако не е малко повече. Това са приблизително около 1 милион лева. Приблизително. В най-минималния вариант само асфалтиране. Аз точно това имам изпреди, че явно няма да бъде тук навътре в селото, примерно към гробищата на проект. Ще се опитам повечето големи дупки да се закърпят. По-малките да им се сложи фрезован материал, по някакъв начин всичко да бъде нормално проходимо. Ами то е хубаво, нали? То чакаме ние финансиране и т.н. Какво правите? Вие почнете сега добре, 2 месеца, 3 месеца, добре, до края на година да може и да стане. Ама правите ли нещо по въпроса още? За кое? Ама не за пътя. Казвам, трябвало проект, не знам си кой. Направете го този проект, трябва ние да го направим. Вижте сега, искате да направите, дарете на общината, аз нямам нищо против това нещо. Знаете колко струва един проект за проектиране пътно-транспортен? Ама той не е само за път, за всичко колко струва. На нас не е ясно колко. Ама не защото предложихте да го направите, ви да го дарите. Искам да ви кажа следното нещо. Ако ще се прави нещо, след като имате желание да го направите, добре. Ама проекти, не само ще го направим, тото и трябва, но и трябва. То ние знаем какво трябва, ама. Трябва да се прави, да. Трябва да се прави. Нещо не ви хареса отговора ми, да? Работа, кое е сигурно? Казахте нещо, че не можа да... Работа е сигурно, че ви казваш видео. Имаме едно дере тук с обратен наклон, водата се задържа. Ще можем да го правим. Да не се наводняваме пред дъждовете. Ами с обратен наклон. Той да се почисти едно на ръка. Но наклона му е обратен, вместо да се тича надолу водата, тя се връща обратно. И се задържа. И сега при тия дъждове ние се наводняваме. Ние се наводняваме в мазики, слагаме помпите и точно това. Защото обратен е наклона. Когато са го правили на времето, от бедствия и аварии бяха отпуснати 89 000 лева. И го разкопаха и го оставиха. Той господин Петров може да знае. Много назад, когато госпожата беше. Госпожата беше. Последните 10 дали изобщо нещо е правено в селата. 12. Това не е само Щипско. Това е в абсолютно всички 22 населени места от общината. 15 години не е правено. Да? Значи много бързо, това с което ни харесва, много бързо слипваме с него. Забравяйте, че даже нямаше осветление в селото. Само по главната улица. Ще кажете ли нещо за това, че осветление имате? Докъдето имаме възможност и са ни стигнали средствата, сме се постарали да имате възможност да се движите нощно време по светли улици. А на времето забравихте до преди няколко години, че само главната улица светеше и то през лампа. Ами заради това искаме събрание да си правим по-често. И то не е цяла вечер. Не е цяла вечер. Да. Гасяха ги към 12 часа, ако си спомням правилно. Така беше, така беше. Гробищния парк, ходил ли е някой последната седмица да види пътя в Гробищния парк? Да знаем го. Ами какъв е? Къде е колегата? Да, знам. Там отиде толкова много фризовано, може би щяхме да направим, не знам, И като влезе багари... две улици, може би щяхме да напълним дупките, за които коментирате, че е трудно. Да, трудно е. Наистина е трудно. Но аз не е по-лесно, не се оправдаваме. Значи във всяко едно населено място, пътищата към гробищата са ад. И не само те.
Абсолютно всички. Почти всяка седмица обикалям селата. С моята кола обикалям. Не е проблема само в Щипско. Знаем, да. Ами спомнете си миналата година, май месец, парка ви какво беше. Имаше хора, които ахнаха и казаха, то вече и моята къща се вижда. Забравихте ли? Забравихте ли го това нещо? Не сме го забравили. Когато сте казали, има им проблем, тая зима последния сняг, лично кмета идва една дама тук долу някъде в ниското да я вади с неговата кола. По уличките да са чисти. Аз Кога, защото нямам да кога за последно някой е минал в уличките малките да е чистил? Никога. Затова ви казвам, лесно и е хубаво, свикваме на хубавото всичките, бързо. И го приемаме като даденост. Пътуват всеки ден да работят. Стараем се, разберете, стараем се да бъдем в услуга на вас всичките, вратите ни са отворени, полагаме огромни усилия, въпреки трудното наследство, което сме получили. Затова купехме и нова техника, БКС-то оборудвахме с нов инвентар. Стараем се да бъдем пълноценни. Искаме правилно да ме разберете. Мина година и половина, откакто сме встъпили. Нищо лошо за предишните. Стараем се да се усъвършенстваме в годините напред, да бъдем по-бързи, по-пълноценни и да се случват наистина нещата. Нали искам правилно да ме разберете? Зарязали сме си нашите бизнеси, който какъвто имаше, за да направим нещо. Ние също полагаме усилия. Ние също се движим по тези пътища. Аз лично имам двор също тук горе до кръгово. Аз също не мога да отида в двора си. Знам, че е така. И на мен ме е болно. Аз съм един от вас. Коя програма? Миналата година, да, от декември месец беше пусната. Програма за какво е това нещо? Вижте сега, няма как да има програма, като няма приет бюджет. Само това ще ви кажа. Видял го абсолютно на страницата. Може би за одобрените проекти са чели, дето са одобрени за тая година, какво ще направите. Може би това са чели, не знам. Не знам което. Да. Това са... От предните години, да, дето са били одобрени. Следно за водата. За водата? Къде е? За проблеми с водата навсякъде. Казах колко ви е. Да, знаеш, не знам дали ви е известно, но нашето населено място е най-голямо по площ самото село. По-голямо от Вълчдол. Най-голямото землище. Не, землището на селото. На самото село. Това е На знам. къщите. Да, защото дворовете са ви големи. По площ Да, знам. 3 км и половина на 4. И 38 км ви е от проводната мрежа. Да. И ако примерно тази година се заложи едната махала да се оправи, след 5 години да се оправи другата махала, помахали, смятам, че ще може нещо да се прави. Може. Казах ви колко струва сам проекта. То явно цялото село наведнъж не може да стане. Трябва да правим само вашето село. Останалите села нищо не трябва да се прави. Стане война.
2016 година учредяват ВиК холдинг, който да финансира ВиК дружествата чрез държавата, само че за да не бъде директен бенефициент ВиК дружеството, прехвърлиха водопроводната мрежа на общините без съгласието на нито един кмет, общински съвет или нещо такова, на държавно ниво. И фактически ВиК дружествата теглят кредит от холдинга, който е националния, за да могат да реализират проекти, които са им ключови. Да, мрежата е собственост на общината по неволя. Как ще се оправя общината с тази мрежа? Другото нещо, което в много населени места има вода, едното примерно е Бояна. Хората страдат, че нямат вода, а те живеят в вода. Всички каптажи съм ги проверил, лично са им пълни. Имат помпена станция, която е собственост на ВиК. Някой е изкъртил, влязъл вътре, взел е помпите, бракували са станцията и сега се чудим как да я възстановим, защото имат 5 каптажа пълно догоре. А хората нямат вода. Това пък е още по-големия парадокс. И според ВиК тази станция ще стане най-вероятно след година, защото минали през съгласовки, през холдинг, през това за възстановяването трябва да се купят 2 мотора да се възстанови електрониката. И им казах, общината ще ги купи. Не може така. Трябва да имаме задание, трябва да имаме това, трябва да имаме това. И фактически те и село Оборище могат да бъдат захранени с вода точно от тези каптажи, а те взимат от язовира в Николаевка вода. Както е примерно и тук вие взимате от Искър. Така е. Другото нещо, което е, ще ви кажа с водата също. Миналата година изгоря помпата на село Искър, която захранваше Искър, Михалич, Кракра с вода. И Щипско. Да, и вас. След справка, значи, имаше жалба към мен, адресирана аз. Я препратих към ВиК. ВиК казаха, да, ще купим помпа. Направиха справка, те имат 156 хиляди имаха задължения от тези населени места за неплатени сметки за вода. И вика ни как да инвестираме да купим помпа за 25 хиляди лева нова, като ви имате такива задължения. Викам, аз не съм частен съдебен изпълнител, аз да ви събирам. Направиха проверка от 3 къщи, на всяка трета къща имаше по една с байпас. Това са задължения си, но хората страдат, хората се обръщат към кмета на населеното място, към кмета на общината. Нали? Ти когато са свързани ръце, единствено може да бъдеш администратор, просто да предадеш жалбата от хората да към ВиК, към другата институция, която е. Казвайте нещо друго, ако има. Основният проблем го разбрах в пътя.
даваме на всяко кметство за празника на града по 300 лева. По 300 лева даваме на всяко едно село за празника на населеното място. Естествено. Нали? Вижте сега, разберете направо. Ние сме стигнали един стандарт, който искаме не да падаме надолу, искаме да го дигаме нагоре. Направила съм покани за спонсорство с земеделските производители, който се отзове, добре, каквото съберем. Имаш изпратени, аз сега ще задам. Така ли? Благодаря. Браво. Браво. Използвам в момента, че идвам. Няма само да чакай. Общината да дойде тук да ни изхвърли почву или да ни мащам сега. Градинката малко поправи. Не. Няма ли да имаме пак бройка човек да поддържа малко центъра? Не. Ще минем на друг принцип. Ще минем на докладни от кметовете, хем да може да имаме комуникация с тях и на изпращане на бригада от общината. Не за друго, защото не искам да сравнявам село с село, но в село Михалич миналата година имаше 5 човека назначени, отделно имаше 25 човека обществено полезен труд. Нали? Просто се дават едни пари на едни хора, които стоят на заведение и нищо не правят. Ние имахме един човек на половин бройка и центъра беше добре. Хвърля всеки бутилка в коша, няма да е лошо, ако говорим за това. Относно буклука, За тревата пак казах, по че контейнерите има ще ги дивани, кресла нахвърлени, хладилници. Къде? И аз имам хладилници перални, ма не съм ги изхвърлила. Ами тук горе до този Васко Василев има един хладилник до контейнера. На първия завой, като са защитни дивани и кресла, и сега може да ги видите. Кога ги изхвърлят, по кое време, как да ги засечем тези хора? Той имаше един камион с... Ама те през деня ли? Ако се сещаш. Един камион Да. с гуми имаше. С гумите ги взимахме, те пък били на Ивайло, станата и че те му трябвали, ама и вече ги прибрахме. Да, ама изхвърляне до контейнера. Може да се изхвърля до контейнера. Сметка казахте, със сметището как стои въпроса? Няма сметки, няма. Тоест, Бях разбрал, че могат да се изхвърлят храсти. Клони, Да. чиста пръст. биоразградими отпадъци. Да, Клони, клони, треви. чиста пръст. Тук Петър Стоянов има едно предложение. Може ли да почисти с неговата техника, да набута малко така, буклуците по-навътре? Говорим си. Добре. И пред вас искам да благодаря на такива хора, които са отслабни. Защото ако разберете го правилно, ако всички бъдем задружни и си помагаме и се стремим за нещо по-добро, а не
не всеки да казва общината е длъжна това, общината е длъжна това, общината е длъжна това. Някой си на някой да е длъжен. Ако не си преглътнем егото и мислим за другите, трудно ще се случат нещата. Ще стоим на едно такова ниво, дето всеки ще иска и всеки ще казва, че някой е длъжен да се свърши нещо. Не казвам, не бягам от отговорност. Не съм такъв човек. Ами пущаме съобщения за бригада, за почистване на центъра, за водистване на бордюрите. 5-6 човека обичайните излизат. Аз искам да благодаря на Таня Любчева и на Зети, и на дъщеря и Ивка. Да, които са един от постоянните. И са включват. Друг никой не излиза. Толкова си интересна селото, сигурно, не знам. Правят го за селото, ще го правят за себе си и за някой друг. Тази година Тодорка Калоянова също искам да изкажа благодарност. Самоинициатива е подрязала розите в градинката. Имаме там 10 на 15. Това са единици хора. Ами искам да